На всички, които ме гледате, аз съм Милен, т.е. Батка 353. И днес сме тук на 7 арена, събрахме се тук с много мои приятели. Ако ще чуете как имам Ice Wizard, не мога точно да покажа как ми се панна. Той ми се панна от този чест, Magical. И тук са останалите карти, разгледайте ги, защото аз бързам малко, искам да играя ето тук. Така, още не съм за сега елит барберените, знам, че е малко смешно, на 4-ти левел съм и в принцип не е нужно да ги ползвам на 4-ти левел, но аз просто така искам. Трите мускитарки току-що ги спечелих от този тук чест. Така, започваме ли да играем с тук всичките работи, само да преместя приложението, с което имам, защото малко може да ми пречи. Така, предлагаме една малка битка, да видим какво ще направим. Ако искате, влезете в нашия клан, ето тук пише горе как се казва, но можете да го объркате. За сега чакаме сега някой да приеме, ама майче ми се вижда, че никой няма да приеме, както и да е. Нека поне малко да име. Аз даже ще се върна, когато работата стане. Най-накрая след 100 години, най-накрая някой прие. Чакайте нещо. Не мога да хвана Wi-Fi. Така. Сега тук ще изиграем една малка битка. Сигурно се чудите защо ми е толкова. И наистина ми бъгва много, защото снимам за сега клипа. Така, както виждате, тук става нещо много някаква така много голяма битка и даже и аз си мисля, че тук майче ще губим, защото не сме един път не сме им дарили вече кулата. То инферно, драга. Майче, ние тук ще загубим, защото сега на техните атаки са по-силни от нашите. За сега да го забързам малко с рейдж, за да може поне 2 пъти да удари или един. Айде един пак стига. Щом балона удари, значи това е добре. Бандит. Това са е много голям проблем заради бандита. Има и вълки, ама и двамата пускаме скелета на армия и поне да убием бандита. Като има ли еликсир? Не. Хора, тук ще губим. Ще се мре. И това правя. И това. Не, те направо вече почвам да си мисля, че са хакери. Бе, хора, как толкова много еликсир имат двамата? Давайте барберини, разцепете кулата, моля бе. Той е елит барберини. 3 минути. Той е една. Сега молят, ако го спрете тук, вече наистина ще ми стане лошо. Моля ви, не дейте. Не бе. И то грозник е откъдето стреля. Айде бе, так му. Закупснах скелета на армии. Без да исках да пусна Witch, ама пуснах скелета на армии. Така, хора, тук ще се губим, така че направо не знам какво да кажа. Ние направо се оказахме много слаби. Поне да вземем едната кула, за да че сме малко силни. Да, голема. Голем, молят са, змия. Тай. Губим, поне радостната новина е, че взехме една кола. Добре, пак стига. Колкото да е, пак е много. И забравих само да спомена, че нашата тук стратегия, която мислим да направим, е
Значи трябва да имате 2000 купи да влезете, така че аз имам, това е радостно. Така, нека да започнем още една битка с... Кой се играх? С Тим, там някакъв с Беги. Нека да продължаваме. Всъщност само да кажа, че в по-предните ми клипове бяхте видели как снимах с приятели, сам на Бек, с всичките други клипове, които някога до сега съм снимал Clash Royale карти, Чарли Чаплин и много други работи. Така, за сега никой още не е приел. И само хора, ако не съм ви показал нещо, което да... Нещо ново, което не трябва да... Ако не съм ви показал нещо от играта и ако вие не знаете, ми напишете в коментарите. В другия епизод ще снимаме пак тук. Така. Сега не знам... Не искам да схабя джемовите, но искам да разбера какво има вътре. Ще има 2 епик карти. Dark Prince е епик. В принцип, нали? Чакайте да кали. Защото искам него повечето. Епик карта. Даваме ми, правям го. За сега не знам дали ще има нещо ново. О, имам Royal Giant. Който не знам дали ще ми е много от полза. За днес събрахме много карти. Не е задължително точно да го ползвам. Мисля да го използвам, не ми да го заменя за нещо, което да е слабо. Принцип за трите мускитарки, защото искат много еликсир. Сега сигурно си мисля, че ще направя много тъпо нещо. Аз наистина направих много тъпо нещо. Замених трите мускитарки за Royal Giant. Така е просто. Така. До тук снимаме 7 минути и 25 секунди, което е добре. Доста време сме снимали този клип. За сега гледайте какво става тук, какви битки сме правили. Даже и нашия лидер е 10-та арена. Има 3 от нашия... 3 човека, където са от нашия клан на 10-та арена и този тук има Електроизът, Торнадо, Скелетън Арми, Хил, Спарки, Инферно Драгън, Хограйдър и Зап. Този пич тук има Далок. Митко. Той има Майнър и Далок. Има Уизърд, Хограйдър, Файво, Миньони, Балун 3 левел и Зап 10 левел, което не знам как точно го е направил, на мен не ми върви много. То още малко ще става и той на 10-та арена. Така, Електроизърд 1 левел и Майнър 2 левел. Той с 100% е отварял Legendary Chest или му се е паднал от някакъв чест Майнър втори път. Този тук нищо интересно. Аз искал да и тия по-долните и където са 7-ма арена, майче сме 2-3 с Legendary, не ми се вярва точно да е така. Тук има Майнър и Далок. Така, никой не ще да приеме, затова няма да се губя времето. Не знам хора, сега ще пусна една от битките, които вие можете да гледате от моите битки всъщност. В 7-ма арена. Сега тук ще ви излязат много битки, където аз съм се бил. Само да ме зареди. Не, това не са моите. Всъщност аз търся моите клипове деца. Кланс. Да, това всичкото го знам. Вижте какви хора има. Където са чак на най-силните. What the fuck, Skeletons?
Вау! Кой използва Skeletons? Никой. Не точно никой, много хора го използват. Просто да кажа, че тя е най-слабата карта в цялата игра. Ама е полезна срещу принц такива работи. Даже вие може да сте виждали много игри такива, където аз съм правил даже... Не, това ми е първия всъщност скрип на тази игра. Правил съм зомби кебаб, колни. Ама сега тук не ми се играе, защото може да загуби. А затова ще играя малко да потренирам с Royal Giant. Искам да го изпробвам, защото той ми е новата карта, която ще бъде тествана. 12 еликсир ще струва да пусна Royal Giant и Elite Barbarian. Добре, пускам за сега Witch и сега от тази страна Royal Giant. Тъй сега. I am sorry, има какво да кажа. Royal Giant му и да разцепи колата сега. Играх си слабия. Човек само толкова с хелт взе на кулата ли? Вау, това и... Поне арчерите вземат толкова на кулата. Тъй, че това е много безсмислена карта. Фак. Барбарианти го отнесоха, както винаги. 2016 изписа там, когато ме взе хелт на кулата. Добре, тук и ние ще вземем на кула. Не. Кой е по-найса или арчерките? Айса. Йеее! Ама искам Royal Giant голям левел и тогава би го използвал, защото за сега то е една много нужна карта, защото айде ще му оставя скелета на малко да ме вземе кулата. Ето е GG. Ето и просто му се давам леко, защото аз именно ще го бия. Ми бием по-точно. Айде бам! Хора, мисля да приключвам с този епизод от тук. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, цъкнете лайк и не забравяйте да се абонирате. Всъщност искам и да ми напишете по някакъв начин как да използвам странични ефекти, за да може да, примерно, да ви размивам и такива работи. Даже и може да ми напишете от всички тези коментари, където аз очаквам долу. Искам да ми напишете там и да ми предложите някои други игри, които аз искате да снимам. Така че това ще бъде всичко от мен. Чао!